Специално в Майнкрафт. Както виждате. Както виждате в Майнкрафт. Така. Сега. Ще ви покажа как да си инсталирате тази Майнкрафт за таблет телефон. Аз играя на таблет. Сега. Излизаме. Влизаме в Google Play. Влизаме в Google Play, казах. И пишем. Ето така. Ето това пишем. И ни излиза ето това приложение. Цъкате да се инсталира и след като се инсталира, вие влизате в него и аз, за да демонстрирам, ще цъкна Out, ще ме изпрати ето тук, както виждате. Така. Сега, влизате в него и ви изпраща ето тук. Тук, извинете, тук може да създадете акаунт. Както виждате, тук ви излизат версии. Може да си смените версията, ако искате, но аз няма да се сменям. Цъкам Play. Изчаквам да заради. Ето тук ще заради. След като заради, ви излиза ето това. Ако не ви излезе ето това тук, не ви работи приложението. Но ако ви работи и излиза ето това, цъкате ОК. И чакате. Хайде. Ето, както виждате, ви излиза ето това. Mojang Studios. Ето тук ви излиза зареждането, както виждате ето тук. Така. Ето го началното меню. Ето ги опшънсите. Така. Аз ще демонстрирам контролите. Ще цъкна Single Player и ще се спална в ето този свят. Както виждате, се спалвам. Дали снимам? Снимам, окей. Така сега. Чакате да заради.